около 7.15 тази сутрин на автомагистрала Тракия, 146 км в посока София, патрулна магистрална полиция установява аварирал товарен автомобил Peugeot Boxer, като лице се опитва към този момент да подмени една от спуканите гуми. При направена беседа с въпросното лице, същия признава, че към момента в автомобила превозва 41 лица без български документи за самоличност, които той определя като бежанци. В товарния окръг при последвала проверка са открити 38 лица, трима от тях са на предната седалка. Говорим за мъже на видима възраст между 20 и 30 години. Към момента те споделят, че 40 от тях са от Афганистан, едно лице от Йордания. Всички са във видимо добро здравословно състояние. Продължаваме да работим по случая. Това е към настоящия момент. Добре ли? Малко бройката не излиза. Казват 38. 38 лица се намират в товарния отсек на автомобила, 3 лица се намират на предната седалка, общо 41 лица. 40 от афганистански произход и едно от Йордания. Шофьор, какво може да кажете с него? Шофьор е 39 годишен, криминално проявен. Работим с него. От къде е това? Свиленградско село, за сега ще запазя нещата, подробности. Какво осъждам? Различните престъпления. Какво обясняват хората, които са превозвани? За къде отиват? За момента още така действията и разпитите с тях, тъй като те говорят специфичен диалект и така имахме леки затруднения с откриване на преводач. Към момента се работи с тях. Казва, че са искали да стигнат в София. Това е първоначалната им цел. Откъде са всичките, ясно ли? За момента те твърдят, че 40 от тях са от Афганистан, едно лице е от Йордания. Това са първоначалните данни към момента. Виждате, че се пообем много хора и ще предстои доста работа по случая. Знаете ли си как са преминали границата? Те неща още подлежат на уточняване. Работим по случая. Какво е здравословно състояние? Си имали и деца? Не, говорим само за мъже, видима възраст между 20 и 30 години. Всички са в видимо добро здравословно състояние. Изглежда добре. Подсигурихте ли им храна? Дрехи? Всичко необходимо към момента. Работим по въпрос, всичко необходимо имат. В център ли ще бъдат настанени? Това предстои да уточним с прокуратурата. В момента къде се намирате? Районно управление Раковски. Господин Илиев. По случая под... По случая под... Извинявам се. По случая под ръководството на районна прокуратура Пловдив е образувано и се води досъдебно производство за престъпление по член 281 алинея 2 за това, че въпросният господин е транспортирал в границата на страната повече от едно лице. Както разбрахте, става дума за 41 лица с превозвал ги с моторно превозно средство. По принцип наказанието, което закона предвижда, е лишаване от свобода от 1 до 6 години, както и глоба от 5 до 20 000 лева. Повече яснота относно установената фактическа обстановка ще имаме, предполагам, в скоро време. Все пак предстои един огромен по обем, една огромна по обем дейност по установяване на всички тия лица, откъде са дошли. Както разбирате, те не владеят български език, което създава допълнителни затруднения, но въпреки че делото е образувано тази сутрин, буквално преди няколко часа, това, което към момента сме изяснили като фактология, е, че шофьорът е взел чужденците от някакво село в Свиленградско и срещу обещано му заплащане е трябвало да ги транспортира до бензиностанция в района на град София. Повече подробности, какво се е случило, има ли други участници, кои са, ще споделим допълнително. По делото се работи изключително активно и към настоящия момент. Пак казвам, лицата са в добро здравословно състояние, няма установени някакви здравословни проблеми с тях. А интересно е как са събрали 38 души в микробус, това звучи много ничего. Микробусът, той е тип фургон, микробус Peugeot Boxer. Радваме се, че никой от тях не е пострадал. Затова бързах да споделя, че нямаме данни за някакви медицински проблеми. Това е по този случай, което можем да споделим към настоящия етап. А споделят ли самите хора, колко са платили, за да стигнат до дестинацията? Всичко ще бъде установено в хода на разследването. На този етап повече информация кой, какви пари е плащал, взимал, обещавал, не можем да споделим. Нека да мине малко чисто технологично време, да дадем възможност на разследващите в Раковски да свършат един действително огромен обем от работа. За трафик на мигранти ли става дума или за единичен случай? Не разбирам въпроса. За трафик на мигранти ли става дума, за канал или за единичен случай? Какво да следва? Установили сме 41 лица на магистралата.
в един микробус. И разследваме този случай. Това е предмета на разследването. Възможно ли да говорим за канал, който редовно има? Към настоящия момент нямаме друга информация, която да можем да споделим. Ще го направим при първа възможност, разбира се. За съжаление, имаме още един случай, пак с мигранти, в които са били установени в 18 часа, около 18 часа вчера, в индустриалната зона, къде е това, на град Куклен. При отваряне врати на ремарке на един вликач е установено, че вътре в ремаркето има двама граждани. Шофьорът на камиона е български гражданин, човека е тръгнал от Турция, от Бурса. Около 7 часа на 29 марта се е намирал на капитан Андреево на пропусквателния пункт, като през цялото време е имал едно спиране в Одрин за няколко часа. При пристигане по местоназначение на автомобила във въпросната индустриална зона в Куклен, шофьора, отваряйки вратата на ремаркето в присъствието на охрана на дружеството, където е паркинга, установили двамата, че в ремаркето има двама мигранти. Подали са незабавно сигнал на 112, започнато е досъдебно производство. Там сме установили, че въпросните по първоначални данни лица са сирийци, двамата мъже, и са се качили в Одрин в ремаркето без знанието на шофьора на товарния автомобил. Като целта им е била по някакъв начин да се доберат до Германия. Но това не се е случило. Работата и по това дело продължава, като там разследването се води за това, че двамата са влезли в границата, минали са границата на страната без разрешението на съответните власти. Няма повдигнато обвинение и пак бързам да подчертая, че към момента съпричастност на шофьора не сме установили. За 41, там още е трудно да установим цялата фактология по случая. Имаме нужда от известно техническо време. Делото е на няколко часа. Каква ще е съдбата на тези хора, след като ги разпитат? След като ги разпитат, вече са предприети организационни мерки за настаняването им в съответен миграционен център. Осигурили сме им, доколкото разбрах, вода, храна. Установили сме, че здравословното им състояние е добро, така че ще положим всички усилия да бъдат положени за тях грижи. Съответно. Как не са се сърдушили толкова път на тъпка на друг? Слава Богу, не са се. Това сме установили към момента.